Здравейте! Това е контейнер 7х3, средния клас, вариант номер 13, две помещения с баня и тоалетна в средата. Ето това представлява тук едното помещение с прозорче. Лампа. Това е санитарният възел. Виждате тази врата, тя може да се направи така, че да се отваря и навътре. Тук има прозорче, което е отваряемо, разбира се. Така. Това са тръбите тук. И тук другото помещение. Тези две помещения са еднакви по размери, обаче разбира се може да се направи едното да бъде по-голямо. За сметка на другото.